Здравейте, всичкото ме гледате. Аз съм Асен. Това е нов епизод, в който ще играем на една игра, която е за компютър, обаче името за телефон е много хубава. Се нарича Sky Glambers, Storm Riders. Тази игра е от един приятел на име Ники GamesBG. Абонирайте се за канала му. Линк може би ще има в описанието. В момента изчакваме да се зареди играта. Къде да играем? Battle Burning Skies of America. Айде играем Азия Пацифик Уор. Pearl Harbor. Старт. Ще бъде с американски самолети. Thank you.
чекпоинт. Не, това е цялата мисия. То това. Няма чекпоинтове тук такива. Thank you.
Mais ouais. Rednik. Second, втора класа. Еми, надявам се клипа да ви е харесал, ако е така, може да се видите. В момента ще направя скоро клипа на Кош Клан и до скоро.